нещо невероятно просто. Аз самата дори не съм си мислила, че толкова бързо и толкова прекрасни ще станат нещата. Да. Никога не съм си го мислила, че толкова бързо ще стане. Сега се чувствам доста по-спокойна, уравновесена, уверена в себе си всъщност и в процеса и в случващото се. Когато и другите са искрени, наистина може да се създава една сигурна среда, в която човек може да покаже емоциите и себе си, без да се страхува. Роси, благодаря ти, че първо се съгласи да направим този запис, за да видят и другите хора да разберат всъщност по какъв начин се работи. Ще те помоля да ми, така с няколко изречения, да ми кажеш как преминаха модулите при тебе, първи, втори, трети. При мен първия модул беше най-вау. Там имаше, мога да кажа, най-голям резултат. Защото аз рисувах с желание и за желание. И резултата е на лице. Буквално на трета рисунка имах невероятен резултат. На втори модул имаше малко затишие, защото аз по принцип съм много нетърпелив човек и искам всичко сега и веднага. При тебе най-вече търпението е нещото, което е ключ към Което го няма. Нещо, което го няма. Смятам, че при тебе също има голяма ефективност целият този процес. А ти като усещане за среда, хора, които бяха покрай тебе, как се чувстваше? Комфортно ли ти беше? Подкрепеща ли беше тази среда? Да, много добре бяха. Всички бяха много готини. Много добре си изкарахме. Много. Да, всъщност ние се забавлявахме. Абсолютно, да. Абсолютно забавление беше. През забавлението постигаме резултати. Виж колко е хубаво. Това е прекрасно, да. Групата ни беше страхотна. Групата беше наистина страхотна. Септември месец очаквам новата си група. Това е времето, в което аз си почивам. Аз мога да помисля реално върху нещата, мога да спра за момент, нали, да дам почивка на мозъка си и да ми дойдат мислите, от които имам нужда. Които ме карат към друго действие след това, нали, което е по-разумно, по-добре за мен. Всъщност цялата група беше с изключителни резултати. И да. Обратната връзка с всички от тях е просто удивителна. Да, обратната връзка и нали, наставленията, които даваш и насоките, които ни даваш, наистина много, много добре се отразяват. Нали, говоря за себе си. Много добре се чувствам, много добре се развиват нещата. Да. И продължаваме. А този път съдбата беше изцяло с мене. Изцяло. Буквално. За половин час толкова много неща се случиха на първото рисуване, че аз не можех да повярвам на това, което се случва. И хората, с които ме срещна, и телефонните разговори, и това, което, нали, имам като краен резултат, беше нещо невероятно просто. Аз самата дори не съм си мислила, че толкова бързо и толкова прекрасни ще станат нещата. Да. Никога не съм си го мислила, че толкова бързо ще стане. Да, достави ми много удоволствие и наистина беше приятно да го рисувам. Ефекта как би го така събрала буквално две изречения? Сега се чувствам доста по-спокойна, уравновесена, уверена в себе си всъщност и в процеса и в случващото се. И което мога да кажа също ми помогна е дори още повече да оценявам хубавите неща в живота, а не да се съсредоточавам върху негативните. Как се почувства в средата? С всичките тия момичета, които които изкараха в модулите? В началото имах си моя, не знам, по-скоро страх ли беше, не знам как да го опиша. Може би страх от показност, но то може би беше свързано и с проблема от констелацията, който разрешихме. И може би не можех да се доверя
някак си казах, ма сега, нали, ще покажа лични неща и моите проблеми или как да кажа, ще излезат наяве нещата, които рисувам и нали, ти ги коментираше отдолу и да, малко ме обхващаше един страх, но после видях, че когато и другите са искрени, наистина може да се създава една сигурна среда, в която човек може да покаже емоциите и себе си, без да се страхува и в констелацията беше наистина накрая, да, много, много приятно и съм благодарна, че бях с вас и бяхте там за мен. На себе си трябва да си благодарна, че успя толкова много да се отпуснеш, толкова много да вземеш от ситуацията. Да, аз не очаквах. Между другото, сега почти на всеки модул аз нямам време да мисля толкова преди това, защото е доста динамично. И във всяка среща влизам буквално няколко минути преди това и се оставям на процеса. И нямам подготовка дори мисловна и психическа, просто влизам и скачам. Както беше на констелацията, наистина, аз буквално бяхме на разходка, влязох и почнахме. И, да. Имам чувство, че тези всичките модули, всичко беше сякаш за тебе направено. Да, и силата, която ме доведе пред теб, точно преди да започнем. Тези модули са с идеята човек да се рестартира и да има нов шанс на чисто да започне своя живот, нали, съвсем на различно ниво.